Героите и събитията в сериала са плод на въображението. Всяка прилика с действителни лица или институции е напълно случайна. Тулбаби Юкюстюн, Енгин Акюрек, Небахат Чехре, Еркан Джан, Сейган Суисал, Тулвана Тюркай, Бурак Тандуан, Бестемсу Йоздемир, Емре Казалърмак и други. Със специалното участие на Айта Чарман и Гюлер Йовтекин. Оператор Халук Еркан. Музика Тойгара Шакла. Сценарий Елен Джан Пулат и Сема Ергенекон. Режисьор Ахмет Катаксъс. Черна любов. Нищо ли няма да кажеш? Елиф е малко странна и непостоянна. Не се знае кога какво ще направи. Ти не познаваш Елиф. Очевидно, че я познавам по-добре от теб, принцесо. Аз най-добре знам на какво са способни хората за пари. Дори мисля, че Елиф нарочно не ми дава диамантите. Глупости. Това са 110 милиона. Луди пари. Елиф би дала живота си за мен, млъкни. Добре. Но ти помисли над следното. Ако сестра ти е отвлечена, ти би ли се издокарала, за да отидеш с поредното си гадже на изискано парти? Не я е грижа за теб, Нилюфер. Сигурна съм, че има обяснение. Аз я познавам най-добре. Тя би направила всичко за семейството си. Добре, щом казваш, така е, но аз съм на друго мнение. Запази го за себе си. Чай, кафе? Кафе. Не използваш захар? Странно, позна. По-добре ли си? Не знам. Нищо не знам. Успокой се, не се тормози. Брат ми ми даде дума. Ще се погрижи. Ами ако са ни проследили? Ако са ни видели? Ще убият Нилюфер. Това няма да се случи. Ако беше станало така, щяхме да разберем. Ела с мен, Елиф, ела. Виждаш ли, човекът е намушкан, вече е бил убит. Не си го убила ти. Не си убийца. Юмер, моля те, спри. Ще ти донеса вода. Ти
Съжалявам. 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 Какво правиш? Ако скочиш сега, течението ще те повлече към дъното и ще умра. Не мога дори да умра. Животът ми е в чужди ръце. Знаеш ли какво значи това? Преживявал ли си подобно нещо? Аз и така умирам от страх и да се удавя, какво от това? Бил ли си толкова отчаян някога? Нали ти казах, че аз съм до теб? И значи си в безопасност. Ти не разбираш. Животът ми се преобърна. Наскоро загубих баща си. Тази загуба може би не е лоша. Ако беше жив, може би щеше да го намразиш. По-добре да беше жив и да го мразех. Стига ми да знам, че диша някъде. Ако наистина го мразеше, нямаше да мислиш така. Ти не си ли видял бащина обич? Не си ли се чувствал като малко дете в бащината прегръдка? Какво си преживял с баща си? Защо го ненавиждаш? Кой е баща ти? Кажи ми! За кого е билетът? За Мерт. Трябва да се отдалечи от тук. Да кажем Бали. Добре, господине. За кога? За утре. За десетина дни. Мерт трябва да се отдалечи от тук. Защо човек крие миналото си? Или от срам? Или защото има някаква цел? Нали, рибки? А? Седни тук. Водата ще те ободри. Не се сдържай. Няма нищо срамно. Ако искаш, дай на мен.
Чичо ти, Таяре, да вдигна ли? Вдигни. Здравейте, господин Таяр, аз съм Юмер. Юмер? Какво съвпадение? Всъщност, исках да говоря с теб. Така ли? Да. Не успяхме да си довършим разговора онзи ден. Да повторим. Разбира се, когато кажете. Чуй, какво ми хрумна. Ти дойде у нас, видя ни, запознахме се. И ние те видяхме. Ние сме голямо семейство. Децата на Зерин са и мои деца. Щом ще се присъединиш към нас, искаме да се запознаем с семейството ти. И близките ми биха искали същото. Виж, много хубаво. Кажи на вашите да дойдат в Истанбул. Идната събота ще ми гостуват в Чифлика. Добре, добре, ще ви се обадя. Хубаво, ще чакам. Елиф не е ли до теб? Когато дойде ще й кажа, че сте се обаждали. Не, аз исках да говоря с теб. Целувам и двама ви, Юмер. И ние ви целуваме. Приятен ден. Какво иска? После ще ти кажа. Началник. Разказвай, какво се случи? Не знам. Обади се един информатор и каза, че човекът е тук. Затова дойдох. Ела с мен. Разкажи ми всичко от начало. Защо си следил този човек? Има досие. Какво досие? Той... Зад гърба ми ли действаш? Не, разбира се. Не би го направил. Търсих този човек за убийство. Исках да го заловя и доведа в участъка. Не знам с кого се е заиграл, но го бяха издокарали като в американски филм. Честна дума. Комисар Хюсейн. Господин прокурор. Беше установено, че човекът е бил мъртъв преди инцидента. Бил е намушкан в гърба. Но аутопсията е задължителна. Така ще узнаем, че са на смъртта. Довиждане. Довиждане. Позволете да се върна при колегите. Вземете отпечатъци от вратата. Дайте този стол насам. Виж, Юмер се оказа прав. Комисар Хюсейн се справи блестящо. Дано, дано никой да не пострада. И най-вече Хюсейн. Ужасен песимист си. Боже, боже, никаква положителна енергия ли нямаш? А ти си прекалено спокойна. И кипиш от положителна енергия. Слагам сол. Не искам. Елиф, нищо не си яла. Повърна всичко. Не се и на ти, моля те. Не мога, наистина. Не настоявай. Ще те накарам да го изпиеш на сила. Брат ми се обажда. Батко, какво стана? Не се тревожи. Дойде съдебна медицина и установи, че смъртта е настъпила порано. Успокои момичето. Добре, благодаря ти. Моля, сега отивам в участъка. Ще чакам аутопсията. Добре, батко, благодаря ти. Какво е станало? Нали ти казах да не се тревожиш? Няма проблем. Вече има доклад по случая. Съдка е бил мъртъв преди инцидента. Хайде. Ако няма да го пиеш, ще те закарам у вас.
Нилюфер, ако не ми се усмихнеш, няма да те пусна. Наистина съм много уморена. Трябва да поспя. Преди да си легнеш, трябва да направим още нещо. Ще изпратим съобщение на сестра ти. Тя не слуша. Иска да те вземе от мен, без да ми даде диамантите. Ще й кажем, че трябва да бъде послушна и да не убива хората ми. Елиф не би наранила никого. Кога за последно си виждала Съдка? Той какво общо има с сестра ми? Ще попиташ сестра си. Хайде да свършим работа и да си починеш. Моля те, дай ми 5 минути. Такива неща ми наговори от сутринта, че съвсем се обърках. Вече не знам какво да мисля. Моля те, дай ми само 5 минутки, моля те. Добре, добре, 5 минутки. Какво има отново? Погледни ме. Как да се прибера в този вид? Майка ми веднага ще разбере, че има нещо. Успокой се. Спокойно. Закарай ме в хотела. В хотела на холдинга. Защо дойдохме тук? Казах да ме закараш в хотела. Не мисля, че е добра идея. Не мислиш ли? Виж, не съм добре. Да, не си добре. Не можеш да се отърсиш от преживяното. Няма да те оставя сама. Имаш нужда да се отпуснеш и да забравиш. Но аз... Никакво но. Няма да те оставя. Сега ще отидем у нас и ще се нахраним. Знаеш, че няма да ме разубедиш. Хайде. Хайде, да раздигаме масата. Ако е останал чай и ние ще закусим. Сине, разбира се. Добре дошъл. Добре дошла, моето момиче. Добре заварила. Ела, заповядай. Вдигаме масата, но сега пак ще я сложим. Хайде, сядайте, сега ще дойда. Добре дошли. Притеснихме ви. Хубава работа, нищо подобно. Свикнали сме. Тук винаги е пълно с хора. Заповядайте. У нас гостите са на пиедестал. Чувствайте се като у дома си. Чичо,
Ела тук, Юнако. Виж колко е пораснал. Наистина. Това е Лив, а това е племенникът ми Хасан. Здравей. Здравей. Мамо, нали закуската беше свършила? Ако не, ще хапна още нещо. Яде достатъчно, сине. Изяде половин хляб. А ако го оставим, ще изяде цялата къща. Аз никога не греша. Да знаеш, има нещо между тези двамата. Чуваш ли се? Сибел още не е истинала в гроба ти. Какви ги говориш за Йомер? Какво толкова? Йомер разлюби Сибел, след като беше открита с онзи мъж. Изправо. Какво е търсила по нощите в колата на онзи човек? Йомер добре постъпва. Клин, клин избива. Помни ми думата, скоро ще влязат вкъщи за ръка. Работи с ръцете, не с устата. Нарежи хляба най-сетне. Майко, Йомер не се прибира, а дойде ли той с момиче? Аз казвам истината, защо съм лошата? Грехота ли е да си честен? Дъще, едно е да си честен, на друго да клюкарстваш, без да знаеш никакви подробности. Хубаво. Хайде, на добър час. По-добре ли си? Не мога да забравя онзи човек. Права си, не очаквахме точно това. Не биваше да те водя там. С мен или без мен това щеше да се случи. Нали така? Така е. Докато не заловим Метин, той ще ни върти на пръста си. Преди... Тоест, само преди няколко месеца... Животът ми беше съвсем... различен. Мислех за работата и семейството си. Да не разочаровам близките си. Но сега ми се струва наивно. Животът е това, което ни се случва. А напоследък около мен има само смърт. Преди не мислех за смъртта. Човек не мисли, че той или близките му ще умрат. Но след като загубих баща си, след като го загубих всяка сутрин, всяко нещо си има край. Спането, събуждането, смехът, любовта. Дишането, всяко нещо си има край. Тогава какъв е смисълът на живота? Животът е много кратък и жесток. Цената за нещо красиво е висока. Права си. Може би това е смисълът на живота. Ценим го, защото знаем, че ще свърши. Разбирам те. Отчаяна си, обезверена, притесняваш се за сестра си. Елив, ако се откажеш, ще загубим. Но заедно ще се справим с всичко. Както сама ти каза на италиански, от мен става добър другар. И ти си добър другар. Запомнил си го?
Момичето те вика. Ти чакай тук. Добре, ще направя каквото искаш. Ще прочетеш каквото пише тук. Започваме ли? Готова съм. Како? Сега съм добре. Но ако продължиш да си играеш на детектив, нещата ще се променят. Ще отида да се измия. Днес нямаш ли часове? Нали преподаваш в училището на Сибел? Да. Да. И нямаш ли часове? Свободна ли си днес? В отпуска съм. Мелике, ела да видиш яйцата. Няма ли да закъснееш за болницата? Добре, майко, идвам. След малко ще донеса чая. Благодаря. Госпожице Лив, днес ще се появите ли във фирмата? Хюля, искам да ми изпратиш малко дрехи. Ще ти дам адреса. Внимавайте с директора. Ако започне да ви разпитва, кажете, че отдавна съм преследвал онзи тип. Ясно? Добре. Каква е тази физиономия? Да не са ти потънали гемиите? Ами, да не загазим после. Да бяхте мислили преди да помагате тайно на Йомер. Молете се после да не си удриме главите в стената. Ще отида да купя симит. Пелин? Чидем, как си? Арда току-що влезе вътре. Ела да пием чай, аз отивам за Симит. Още не сме закусили. Бяхме на местопрестъпление. Искам с теб да говоря, ела. Добре. Госпожице, имам херния. Нощем не ме оставя да спя. Дъщеря ми едва ми записа час за преглед. Ако не отида, кой знае кога ще ме отложат. Иначе много ми се искаше да си поговорим за Сибел. Да нас се оправите. Благодаря. Хубаво. Пак да дойдеш. А ако ни предупредите, ще се подготвим. Няма да те посрещнем само с хляб. Ако опиташ моята баница, няма да я забравиш. Приятен ден.
Майко, ти ли отпрати Мелике? Разбира се, сине. Тя не си затваря устата. Ще притесни момичето. Благодаря. Добре си направила. Но Мелике е права за едно. Какво е това ваше приятелство, сине? Сипи чая в чашите. Допълни чайника и после ела навън. Елиф, миличка, какво има? Милото ми момиче. Елиф, кой те разстрои, момичето ми? Какво е станало? Ела при мен, ела, ела, ела. Поплачи си. Поплачи си, че да ти олекне. Жалко за хубавите ти очи, но си поплачи. Хубавото ми момиче, милото ми момиче. Успокой се. Хайде, мина, мина. Мина. Успокой се. Всичко мина спокойно. Чидем, ти чуваш ли се какво говориш? Все едно не съм те чула. Моля те. Отречи, ако можеш. Арда иска развод заради теб. Непрекъснато сте заедно. Той не излиза от вас. Уж работите. Кого залъгваш? Чидем, грешиш и несправедливо обвиняваш Арда. Моля те. Покажи ми телефона си. Непрекъснато си пишете, Сърда. Прочети съобщенията, няма да се измъкнеш. Ти наистина не се чуваш, Чидем. Остави ме за Бога, имам работа. Тогава защо бягаш? Добре, да ги прочетем. Не забравяй да купиш симиди, но да са топли. За да не ги използваме за белезници после. Усмивка. Ето, и аз съм сложила усмивка. Какво има? Няма да ме заблудиш с разни усмивки, скъпа. Най-откровенно флиртувате. Кажи ми какво има между вас. Чидем, ти си полудяла. Арда е мой приятел. Виждала съм как те гледа. Мен ме гледаше така, когато се запознахме. Имах подозрения, но... Когато поиска развод, се убедих. Обаче, знай, няма да ти го предоставя. Сигурно ти е паднала кръвната захар. Носи още чай и вода с захар за теб. Ще те ободри. Много ви благодаря. Благодаря, майко. Да ви е сладко. Извинете ме за притеснението. Няма нищо, миличка. Къде е туалетната? Ще те заведа. Не, не, не се разкарвайте. Като влезеш, първата врата вдясно. Добре. Чидем, извини се на Пелин. Веднага. Явно много държиш на гаджето си. А наранената съм аз. Не те е срам. Не ме вбесявай повече. Веднага се извини. Арда, стига. Няма нужда. Не искам да се карате заради мен. Моля те. Нищо не съм чула. Минало за минало. Чидем,
Няма да се извиня. Проклети да сте и двамата. Чидем! Чидем! Боже, Боже. Това момиче е много разстроено. Нещо го мъчи. Майко, Елиф не е приятелка на Сибел. А коя е? Човекът, чиято кола беше открита, Сибел Ахмед Денизер. Той е баща на Елиф. Моля те, не казвай на никого. Между нас да си остане. Добре, щом се налага, няма да казвам на никого. И особено на Мелике. Съжалявам, майко. Прости ми, не исках да те лъжа. Но Елиф е в беда. Затова крием истината. И нейното семейство ме мисли за друг. Когато всичко свърши, ще ти разкажа подробно. Значи си помагате. Станали сте приятели, така ли? Не знам. Може би. Така е, така е. Ти си споделил болката и, сине. Да цениш хората и да им помагаш е богоугодно дело. Не се упреквай. До днес никога не съм се съмнявала в теб. Няма и да се усъмня. Майко, да си жива и здрава още дълги години. Амин. Може ли да дойда? Разбира се, момичето ми, чувствай се като у дома си. Сядай. По-добре ли си? Добре съм, благодаря. Щом хапне, ще се почувства още по-добре. Дано да обичаш люто. Обожавам. Майко, откъде ще знае за нашия хляб пиперлия, като живее в този град? Този път си в грешка, господин комисар. Ние сме от Малатия. Значи сме по сестри ми. Ние сме от Хатай. Тоест, покойният ми съпруг беше оттам. Аз съм родена в Анкара. Ако обичаш люто, значи нашият хляб пиперлия ще ти хареса. Опитай и това. Солен йогурт. Можеш да го намажеш на хляба. Майка ми забърква йогурта с панак и става страхотно. И сега ми се дояде. Добре, момчето ми, ще ти направя, когато кажеш. Ще доведеш Елиф и ще хапнем заедно. Пеперлията е разкошен. Да ти е сладко. Бих опитала и ястието с панак. Не я гледай, че е слаба. Ядем много. Чудесно. Аз обичам хора с апетит. Човек, който яде, е щастлив, нали? Отново женска солидарност. Кажете. Здравейте, госпожице Елиф. Госпожа Хюля ме праща. От къщи. Един момент. Пелин, вземи това досие. Какво има? Нищо, шефе. Нищо особено. Добре. Къде е Арда? Шефе, днес ще работя от къщи. Извинете. Какво има? Благодаря, че ме докара. И за закуската също. Нищо не съм направил. Не е вярно. Отрази ми се много добре. Радвам се. Отивам в участъка. Ще разбера какво е станало на место престъплението. Метин може да е оставил следи. Дано да е оставил. Ако ти звънне, обади ми се веднага. Чули? Добре.
Бонджорно, синьорина, най-накрая се появихте. Асла, не може ли без забележки? Не може ли да ми помогнеш? Да ти помогна? Цяла нощ си била с гаджето си и чак сега се появяваш. Аз съм тук от сутринта. Кой на кого да помага? Правя всичко по силите си, Асла. Наех човек от ранга на господин Левент. Той прие да работи с нас, а ти без никаква причина го уволняваш. Така ли ми помагаш? Ти го назначи без да попиташ никой. Тогава не се обадих. Но после го видях, не го харесах и го уволних. Не, че имаше смисъл. Аз съм председател на управителния съвет. Искаш или не? Имаме нужда от умен и опитен човек като господин Левент. Господин Левент ще продължи да работи с нас. А ти се опитай да бъдеш по-конструктивна. Ако ме оставиш, може да бъда. Боже! Ролите озвучиха артистите: Таня Димитрова, Даниела Йорданова, Светломир Радев, Мартин Герасков, Станислав Димитров. Преводач – Евгения Цветкова. Тон режисьор